Папагали от цял свят в Пловдив. Живи, свободни и красиви. Във форум Тракия до 15 ноември. Всеки ден от 10 до 20 часа. Макао Гарден Шоу. Здравейте всички фенове на Пловдив на папагалите. Това е нашата програма. Ако ме помните или не ме помните, няма значение. Казвам се Камен Дичев и представлявам Макао Гарден Шоу. А сега ще ви представя съответно и печелившия на това хубаво пагалче. Заповядай до мен. Много ми е приятно. Мария Чамова, приятно ми е. Камен се казва. Да покажем на всички в Пловдив. И печелившия талон, който тази сутрин беше изтеглен в студиото на телевизия BCTV. А това е нещо нейната лична карта. Да удостоверим, че тя е собственика. Заповядай. Благодаря. Направо не мя, когато ми се обадихте сутринта да ми кажете. Добре, разкажи ми как разбра за изложбата. За изложбата разбрах от приятели, които са я посетили и седмица по-късно погледнах в интернет, в фейсбук страницата. Видях, че имате хиацинтова ара, при което веднага реших, че трябва да доведа дъщеря ми, тъй като в момента е много нашумяло детското Рио. И тя е луда по това детско и когато разбрах, че има хиацинтова ара, реших да я доведа. Стана съвсем спонтанно и самото ни идва. Какво беше впечатлението след всички? 3 дни не спрях да говоря за папагалите. И аз и дъщеря ми просто бях очарована. Прекрасни са. Прекрасни. На 4 годинки. Предполагам, че не ще бъде за нашата година, къде сте вашия нов домашен. Да, сигурна съм, че ще бъде така. Добре, много се радвам. Насетне, вие сте. Това, разбира се, е документа, с който вие ще го регистрирате на вашето име и ще бъдете пълноправни собственици на това кралско движение. Безкрайно ви благодарим. Направихте ни много щастливи. Ние се радваме, че попада такава птица в такива работите. Много ще обичам. Много. Една сбъдната мечта. Какво ще пожелаеш на пловдивчани? Да са живи и здрави и да вярват в късмета си, защото аз повярвах и аз ви благодаря. Това е от нас! Папагали от цял свят в Пловдив. Живи, свободни и красиви. Във форум Тракия до 15 ноември. Всеки ден от 10 до 20 часа. Макао Гарден Шоу.